Здравейте, приятели и колеги! Казвам се Христос Изов. Аз съм част от качествения контрол на а, фирмата Encorp. Днес искам да ви запозная с а, добрите практики в качествения контрол. И искам да поговоря относно темата как се, какви са типовете тестове и а, как се извършва правилен IT. А, правилен качествен контрол на IT продукти. Ще започнем първо с а, продуктовия анализ. Как се определят главните функционалности на един продукт и как се тестват, как се подготвя документацията, какви са най-важните документи, които се ползват за приготвяне на тази документация. Също така ще поговоря за различните видове тестове, а, какви типове тестове се правят. Как се валидира, че даден проблем е отстранен в нашия IT продукт. И съм подготвил няколко примера. Започваме с продуктовия анализ. Как се определят най-главните функционалности на един продукт? Първия начин е да гледаме на продукта като потребител. Втория начин е. Ако този продукт вече а, има конкуренция на пазара, ние съответно да ползваме нашите конкуренти за да видим кои добри практики са вкарани в техните продукти и какво искаме да от нашия продукт да бъде споделено с тези добри практики. Какви второстепенни функционалности има, какви са стандартните поведения на операционната система. И а, какви възможни проблеми може да възникнат. Тези четири точки ние трябва да ги спазваме, за да определиме какви ще бъдат нашите тестове. Като определиме какви са ни главните функции на продукта, ние върху тях изграждаме нашите тестове и очакваме, че този тест ще бъде изпълнен. Тук е момента да вмъкна, че даден а, тест не може да има два различни а, изхода или ауткъма И той винаги трябва да е с един, за да може да валидираме, че той е да, минал или не, не е минал. Сега отиваме на а, подготовката на документите. Вече когато сме изградили ясна представа какви ще са ни тестовете, ние трябва да започнем да правим един документ, в който тези тест-кейсове да се налеят и да представляват един път, по който всеки тестер да следва и да може да дава ясна а, оценка дали дадения продукт отговаря на тези тестове или не. За това, когато се изготвя този документ и тези тестове, а, са ни нужни две неща. Едното е тестова спецификация, другото е един спредшит, който представлява резултатите от тези тестове. Тестовата спецификация обикновено реферира документи като UX, UI Design, продуктови спецификации или други подобни документи, които са нужни при изграждането на този продукт. Извинявам се. Когато а, имаме тези документи ние се запознаваме с продукта, виждаме какви са с неговите функционалности и казваме, че този продукт трябва да се отговаря на тези критерии. Тези критерии трябва да са ясно въведени в нашата документация и да имаме тестове относно тях. Затова, когато а, минат тестовете, вече ще имаме резултати от тях, които може да, а, да доведат до дали отговаряме на дадените ни спецификации или не. Много различни фирми имат различни критерии за одобрение на един продукт, дали може той да премине или не. Най-често срещаните са определени проценти рейт. Какво е пасрейта? От цялата, от всички тест кейсове определен процент може да фейлват или да не минават тогава, в зависимост какъв е този процент, ние може да кажем да продукта е окей okay, да продължи напред и да бъде разпространен или не, трябва да се оправи и да се върне за доработка. Минаваме как се изгражда тест кейсове и този документ. Най-важното е да има чиста структура. Обикновено това се прави на два под раздела. Едното са тест сетове и самите тест кейсове. Даден а, тест сет представлява сбор от различни тест кейсове, които а, може да бъдат изпълнявани по-отделно. Но първоначално ние трябва да ги подредим по такъв начин, че един тестер ясно и лесно да може да мине по тях. Uh, без прекъсване, без връщане назад. Това е една от най-важните неща, е да нямаме преповтаряне, защото винаги при нас гониме срокове. Било то за пускане на продукта или за нещо друго. Uh, най-важното е тези тест сетове обикновено да не превишават повече от 10 тест кейса. Защо? защото всеки тест сет може да бъде изваден и да се използва в друг момент. И е хубаво да отговарят за дадена функционалност. Така един тест сет може да проверя дадена функционалност и може да бъдат лесно взети тези тест кейсове и да бъдат или направени с много тестове, или регрешни тестове. Какво представляват степ by степ тест кейсовете? Това са стъпка по стъпка. Ние минаваме а, в нашия продукт по даден flow. И ние ги описваме точно как трябва да се случат и какъв е крайният резултат. Как потребителя трябва да, примерно, да влезе в нашия application, да се регистрира, след това да се види, че има нова регистрация и да продължи. Това примерно е валиден тест. Но ние трябва да опишем всяка стъпка, която потребителя прави по този поток или flow и да верифицираме, че накрая тя е успешна. Обикновено резултатите, както вече го повтарям за трети път, са черно и бели. Или е окей, okay, или не е окей. Okay. Сега ще поговорим за типовете тестване. Първия и най-общия е white box testing. При него имаме input от потребителя. Той води до бялата ни котия, в която имаме различни модули или различни пътища и води до output. Това му се казва Whitebox, защото виждаме всички вътре е, възможни методи или поведения или функции и ние може да ги верифицираме всичките. Има и друг начин на тестване, то е black box testing. И както виждате на картинката, има значителна разлика. Едната е, че ние в едната котия знаем какво се случва, а в другата котия не знаем какво се случва. Black box testing също е хубав начин за проверяване, но той разчита само на един input и на един output. За него няма значение по средата какво се случва. Продължаваме нататъка с регрешен тестинг. Регрешен тестинг е какво представлява. Означава, че нещо или се връща в началното му състояние, или се връщаме назад, за да проверим нещо, което вече смятаме, че е окей. Okay също така, регрешен тестинга не означава, че изцяло тестваме всичко, което сме правили до сега. Регрешен тестинга може да е тип от подбрани тест кейсове, които ние се връщаме назад във времето и проверяваме функционалности, които вече не са променени от доста време, но може да претърпат някакви промени. И сега ще зачекна малко една тема, която може би един от колегите ще разказва в други uh, Lunch and Learn. Uh, става въпрос за Automation тестинга. И тук, както виждате на картинката, той показва какви са преимуществата. Спестява време, по-бързо имате покритие върху целият продукт и uh, също така е доста uh, самообяснителен. Също така се води, че намалява разходите за поддръжка. Само, че Automation Testing е, има едно голямо но и то е подготовката за него. Automation Testing обикновено това са автоматизирани скриптове, които изпълняват дадени действия, но за изграждането им и за покриването на всички функционалности обикновено отнема доста време. И това е най-, най голямата разлика между менюал тестинга и automation тестинга, е, че при едното обикновено самия тестър може да започне веднага работа, докато при другото се отнема някакво време за разработка и за изграждане на тези автоматизирани тестове. Но пък това се наваксва в последствие, от автоматизираните тестове могат да се изпълняват всеки ден. Не е нужно някой да стои над продукта и да. Така, те са скриптове, които може да се пускат. Сега ще поговорим за типовете тестове. Като започваме с юни тест, какво представляват unit тест? Юнит тестовете са най-низкото ниво на тестване, при което се разглежда даден модул, метод или даден атрибут, който е използван в нашия IT продукт. След него следва интегрейшн тестинга, който верифицира различните модули, че работят заедно. След това следват функционалните тестове, които обикновено са насочени към бизнес изискванията на даден продукт и че той отговаря на тези бизнес изисквания. End-to-end -end отговаря за това какъв експириенс има един потребител. И обикновено е а, потребителя иска да, примерно ще дам пример с да е един наш продукт, иска да си купи криптовалута, това значи, че този цял път от стартиране на application до закупуването на Валутата, ние трябва да го изтестваме и да отговаря. Другото е acceptance тестинга. Той верифицира, че дадена система отговаря на тези бизнес изисквания. Следва performance тестинг, перформанс тестинг е много ясен. Uh, той отговаря за това, как, uh, какво е поведението на нашия продукт относно хардвера. Uh, дали няма забивания, дали няма натоварване на хардуера, дали няма проблеми с uh, uh, самия продукт и как той върви на дадено устройство. И смог тестинга обикновено това е поръка от различни тестове, които тестват главни функционалности. И се правят бързи тестове. Примерно, пускаме даден релиз на продукшн, ние искаме да верифицираме, че всичко е минало ОК okay, И за това се прави една подборка на най-важните тестове и се верифицират по този начин. Сега, отиваме на темата как се валидира а, един фикс за дадено ишо. Първото най-важно нещо е да използваме същия хардуер и софтуер, които сме използвали, когато сме го докладвали към а, нашите девове за управяне. Защо? Защото различни устройства имат различни поведения. Затова ние винаги държиме да верифицираме със същото нещо, на което сме направили този това откритие на този бък. Също така, най-важното нещо е да верифицирам коя версия е оправена. Защото така имаме ясно. Може ясно да определим в коя версия се е проявило ишото, после кога е оправено и може да следиме дали няма да има за възвръщане на това ишо. Също така трябва да обърнем внимание какви други функционалности може да са засегнати от това ишо и също ги проверим. Тук сега ще дам един пример с логин скрина на Exchange. При него имаме имейл адрес и password. На първ поглед тази функционалност изглежда много лесна и човек си казва, а какво толкова трябва да се напише само един имейл и една парола и да цъкна логин и да се логна юзър. Само, че за тези две полета сигурно тестовете са над 10. Едното, примерно, да погледнем е полето имейл. Какво може да има зад него? Първото, потребителя може да напише всичко в това поле. Ние какво трябва да проверим? Че всъщност потребителя е написал имейл. Тогава какво трябва да има? Трябва да има клюмба, трябва да има точка, трябва да завършва на даде отделени Uh, domaini.com.io Това са възможности за критерии. така, на password виждаме как има до него едно око. Това е да покаже паролата. Също така много важно да се провери тази функционалност, дали е работи или не. Значи ние трябва да верифицираме, че един път показва паролата правилно, един път, че я показва, друг път, че я скрива и това трябва да се провери като различна функционалност. Съответно, с всяко едно от действия, което имаме по тези две полета, води до различен тест кейс. Което може да каже, че да, примерно, юзера може да въвежда имейл, само че паролата му винаги се показва. Независимо дали цъка човека на окото или не. Това дали ще ни позволи да пуснем тази функционалност да работи. Разбира се, че не, защото очевидно нещо от главните функции на тези полета не е окей. Okay. И сега да кажа нещо много важно. Винаги има шанс да се пусне някоя функционалност или даден тест-кейс. За това винаги трябва да си оптимизираме тестовете и да си проверяваме спецификите. Като това, аз обичам да казвам, че това е жив документ и винаги подлежи на промени и винаги трябва да го допълваме с нови тестове или промени, в зависимост и от измяната, изменението на IT продукта ни. Какво представлява един тест кейс? Ето тук съм извадил нещо от нашия тест. Виждаме как е степ by степ. Отдолу са описани стъпките по които потребителят трябва да мине или Съответно, тества, когато валидира този тест-кейс. Като започваме с заглавието на тест-кейса, обикновено в него се слагат две цифри set и case. По този начин може лесно да ги разпределяте, да ги намирате. Имаме описание на самата функция да се направи ново портмоне с пасфрейс. Uh, и имаме precondition, което означава, че имаме някакво условие преди да започнем самия тест. Също така, обикновено отдолу имаме различни коментари дали е, uh, може да се изпълнява на две операционни системи. В случая да не визираме, че може да се използва и в IOS. И виждаме как трябва да минем подадените стъпки. Ако една от тези стъпки имаме невъзможност да изпълниме, то това значи, че този тест не може да бъде преминат и той трябва да бъде отбелязан като uh, на тест кейс. И може би малко доста бързо претичах през презентацията. Това е името ми, моя имейл адрес. Ако имате някакви въпроси, винаги може да ми пишете. Също така това са и адреса на нашата фирма и телефона за връзка. Много ви благодаря колеги за вниманието и това е от мен. Време е за въпроси по-скоро. виж колко сложил в адреса, ще му от хората не дадат на гости. Правим много готни партията. Е, така. А, добре. А, какви са въпросите за момента, а, които ги има? Аз имам. Давай. А, здравейте. Моят въпрос да е може ли да се създаде пълна автоматизация, която напълно да отмени ръчното тестване на този етап? Моето мнение е, че а, двата вида тестване, автоматизиран и ръчен вид на тестване, винаги трябва да живеят а, заедно, защото а, пълна авт, а, автоматизация, а, мисля, че това е нещо много трудно допустимо и може да се случи. А, при положение, че един продукт постоянно се развива, има промени това значи ужасна поддръжка относно писането на автоматизираните тест кейсове. И винаги имаме и промени. Става въпрос, когато има неочаквани поведения, то тогава или различни ауткъми при автоматизираните тестове това става по-трудно. Не знам дали отговорих достатъчно подробно да, на въпроса. Да. Благодаря. И аз също имам един въпрос. А какви системи могат да се използват за менежиране на тест-кейсовете? Защото масово се ползват документи, в които са написани. И всъщност, кои са начините, когато се изготвят тест-кейсове, да се пести възможно най-много време и да се работи по-голям екип? А, значи, а, тук вече трябва да наблегна на видовете инструменти, които ползваме в QA-ите. Като а, в днешно време един от най-известните Jira. Uh, при него имаме доста добър инструмент, в който може да въвеждаме нашите тест-кейсове. Той е достъпен към целия ни екип. Uh, също така там uh, може да вадим много добра статистика. Но има доста различни инструменти и всяка фирма ползва различни. Uh, но те са uh, нали, uh, част от uh, нашия арсенал, с който се борим с бъговете. Uh, и би казал че джирата е един от най-добрите, понеже има доста екстеншън. И някой друг, ако има въпроси. Аз ще да питам и кои са най-важните неща, когато се описва един бък на задарен програмист, какво е най-най-най-важното нещо, което трябва да бъде записано и изпратено към него? Това е много добър въпрос. Значи, когато даваме репорт към Програмистите а, относно даден бъг. Ние задължително трябва да въведем няколко полета, които са ясна информация за тях. Първото и най-важното е на какъв тип операционна система е възпроизведен Бъга, на какво устройство, в коя версия на апликейшена, защото това е много важно за тях. Те така проследяват, при кои промени е възникнал бъг... самия бък. Uh, също така, uh, описателно, по същия начин, по който правиме тест кейсовете, стъпка по стъпка, възпроизва... как може да се възпроизведе този бък, uh, Защото това е много важна информация за тях. Най-лошия сценарий за един тестер е бък, който не може да се възпроизведе всеки път. И това е най-големия ни ужас. Защото ние не знаем откъде произлиза и как да го възпроизведеме. Това води до програмистите да ни кажат, ама аз сега не мога да го направя при мен, как така е бък. Затова обикновено се прави а, такъв мониторинг в, дълго, а, в дълъг период от време, в който може да проследиме колко пъти се възпроизвежда този бък и дали а, някакси може да измислиме сценарий, при който всеки път да го възпроизвеждаме. Добре, като намерите дарен бък, той може да бъде от а, различна важност. Не са, по различен начин да пише да, на потребителя. Е. Как се определя да. тогава кой бък трябва да бъде оправен веднага и кой бък може да изчака в хикс на брой време? Това е също една много добра тема е, относно приоритизирането на бъговете, като най-високото ниво и най-страшното нещо е краша тогава, когато нашия апликейшн или нашия продукт спре да работи изведнъж и се затвори и юзера няма как да работи с него повече. Това е най-високото ниво. Вече в последствие, ако гледаме надолу по стълбицата, колкото по-малко е засекнано потребителя, толкова по-малко е вържността на този бък. Някой път най-низките бъгове са чисто визуални, като даден бутон има отклонения от стандартната му позиция, размера, докато бъгове, които възпират юзера да извърши дадена операция в нашия продукт, това е, се счита за висок приоритет. Можеш ли да върнеш по-натапо? В началото имаш един слайд, в който показваш платформата ExchangeBG. А, дали може към нея да покажеш примерно как биха били самите бъгове. Примерно, какво, ако не работи, тук би казал, че бък с най-висок приоритет, който трябва да бъде фикснат, какво е с среден, какво е с нисък. Понеже има просто като екзампъл. Бък с най-висок приоритет при този случай, примерно, при правилно въвеждане на а, имейл адреси на парола, логин бутона не ни работи. Или пък. А, поради някаква причина а, а, сам, самия вебсайт или дадени IT продукт а, води до някакъв друг а, изход от тази ситуация. Примерно, не са водени към дадена страница, която ние не очакваме. А ние очакваме да сме логнати и влезли. Или пък да не ни логне самия продукт и да не изпише, че аз съм се логнал, нищо, че вече съм си въвел информацията и съм се и съм цъкнал на бутона. А, бък от среден приоритет а, би било примерно. А, кое кое? Малко ме затрудни с средния приоритет, но с нисък приоритет ще кажеме примерно, че а, бутона не е на правилното си място. Или не е в точния цвят, който е зададен по спецификация. Добре, за среден приоритет, примерно отдолу виждам, че има Forgotten Password. Ако когато се натиска този бутон, не винаги зарежда екрана, който е за Forgotten Password, това може ли да се каже, че е Не, среден би приоритет? го, би го определил като висок приоритет, защото това е функционалност и невъзможност за изпълнението на тази функционалност. По-скоро среден приоритет може би е он на Dark Mode, -а. може би това бих го определил като среден приоритет. Mm -hmm. Добре. Някой още друг, да има дали има? въпроси. Здравейте. Аз съм с един бърз въпрос. А, дали може отново да обясниш Integration Test и Unit Test? Просто като сумализиране, Какво представляват? Тук на, тази, на този слайд съм написал самите типове тестове и в скоби може да видите какво представляват. Юнит тест е най-низкото ниво, когато тестваме а, даден а, модул, че извършва специфично зададеното му нещо. Примерно този dark а, и white бутон, че а, когато се цъкне става тъмен а, background, А вече а, Integration. А, Теста представлява съвкупност от всичките модули. Това значи, че, примерно, както е така на логин скрина на сайта, че всички модули по него работят. Включително dark light мода, включително логина, всички модули, които са събрани, работят и функционират правилно. Благодаря за кларификацията. Ако има някакви други въпроси. Същност да, аз още един перформанс uh, тестинга, който е записан как то ще се прави и как се определя дали перформанс тест на дадено устройство, понеже има много неща, които са точно девайс специфик. И примерно имаме андроидски телефон, който е излезнал примерно, преди 2 месеца, имаме и такъв, който е излезнал преди 5 години какво би казал, че е перформанс тест, който фейлва и в кой момент точно би казал, че точно този перформанс тест фейлва за даден телефон. Примерно, ако е при 5 години не зарежда 10 секунди, а нов телефон зарежда за 2 секунди, би ли казал, че на стария телефон това нещо фейлва този перформанс тест? Перформанс теста обикновено трябва да му се зададе първо какъв е критерия за приемливост. В днешно време юзерите обикновено не са много предразположени към това да чакат нещо да се случи на техните мобилни устройства. Всеки иска веднага да види картинката, всеки иска веднага да му се случи нещо. В повечето случаи обикновено юзъра може да приемаме, че до 10 секунди или до 30 в някакъв много крайен случай, а, може да е приемливо дадено нещо да се случи на екрана или да отнеме това време. Но това е много специфично в зависимост от какви изисквания има човека, който а, разработва продукта и как е определил а, какъв стандарт. Относно различните телефони, това е много интересна тема, понеже. А, Както споменахте, има телефони на 5 години: има телефони, които са последен модел: писък на модата, които може да правят всичко. Как определяме, първото, много важно нещо е: когато се разработва един продукт, да се определи кои версии на операционните системи поддържа и колко назад. Повечето продукти а, гледат обикновено да има до 5 или 6 версии на операционните системи назад, да се поддържат. Примерно, давам Android 13, в момента излезе. Ако върнем 5 версии назад, то нашия продукт се очаква да работи по същия начин. Performance тестинга е точно това. А, за да видим дали то нашия продукт работи по същия начин, дали има забавяне, вече това а, се репортва към а, uh, самия project manager дали uh, има големи отклонения. Ако има големи отклонения, се гледа как да се подобри продукт, така че да работи на по-стари системи и как да го се подобри поведението. Ако някой има други въпроси. Аз ако мога още един въпрос въпреки че повече са зададени от мене Ам, кога трябва да се прави автоматизация. Какъв тип тестване и автоматизация а, би започнал да правиш а, директно. И също той Валентин а, доста ресърчва и той на тази тема така че той може да се включи и да си изкаже неговото мнение след малко. Аз за това не искам много да говоря за автоматизирани тестове, за да не взема на колегата презентацията, защото той ще я води, а аз отговарям повече за а, ръчното тестване. Но какво би било а, добър а, начин за започване на автоматизирани тестове, когато а, имаме даден продукт с а, очаквани едни и същи действия в него. А, това би решило доста проблеми. Другото е, когато вече един продукт е а, релиснат в production state, той е разпространен. Автоматизираните тестове там а, са един от най-силните ни инструменти, защото бързо може да се правят тестовете а, в кратки срокове което води до това, че ние имаме възможност голяма част от а, тестовете ни да ги извършиме бързо преди пускането на следващата версия, което потребителите винаги го забелязват, защото колкото по-бързо се пускат нови версии, те си казват, о, тези пичове си дадат доста зор, значи трябва да а, нещата им да се получават добре. Бих могъл да аз. разбира се, Да, yeah, da, просто. Аз няма да се впускам в дълги обяснения, просто искам да добавя още малко стоеност. Автоматизирани тестове в най-общия смисъл се правят и има смисъл да се инвестира време и ресурс в тях, когато обекта на тестове не са функции, които веднъж решените те няма да търпят промени или няма да търпят промени с всеки следващ релиз на самия продукт. За неща, които са много, ще се нововеждат, т.е. те първо ще се разработват, или често търпат промени, няма смисъл да се прави автоматизация, да се влага някакъв ресурс. Да, това е много важна точка, която Валя отбеляза. Промените при автоматизираните тестове отнемат доста дълго време за актуализиране на тестовете. Така че колкото по стабилен или непроменяем е дадена част от продукта, толкова по-добре е за автоматизация. Когато знаем, че нещо ще е така и няма да се променя за бъдеще, ние може да го автоматизираме и лесно да го проверяваме при всяка следваща интерация на тестовете. Благодаря ти, Валю, за включването. Също благодаря. Някой друг, ако имат други въпроси. Ами мисля, че няма, така че беше, Мерси много Ицо. беше изключително полезно да ни разкаже малко за това. За да, да ни разкаже за това как мисли един uh, QA и нещата, които се гледат. Също може би един като последен въпрос. Човек, който не се е занимава с uh, QA-ing. До сега обаче пък има технически познания някакви. Горе-долу за колко време може да навлезе в тестването на един проект? Мисъл като средно, така да окажем. Значи там много зависи от самия човек, но хората, които са любопитни и имат желанието да разберат как дадено нещо работи и имат този начин на мислене. Uh, винаги ще се справят по-добре. Но, грубо казано, бих казал, че uh, за човек, който те първа започва, обикновено навлизането към един продукт може да е от 3 до 5 месеца. Супер. Мерси много. И аз благодаря на всички и ви желая приятен ден. Чао на всички, до следващия ни Lunch Learn.